Ето кои са 5-те зодии с най-тежък и труден характер. На 5-то място са козирозите. На тях не им пука от мнението на другите и са готови да тръгнат срещу всеки. На 4-то място са водолеите. Тези индивиди правят каквото си искат, независимо от ситуацията. На 3-то място са близнаците. Близнаците правят впечатление на добър и разбран човек, но всъщност винаги искат да става само тяхно. На 2-ро място е овенът. Овенът изобщо не мисли за последиците и може да те срине психически за отрицателно време. А на 1-во място са скорпионите. Скорпионите са кралете на трудните характери. Имат жесток език, също така свръхголямо его и никога нямат намерение да отстъпат. Съгласни ли сте с тази класация? Споделете долу в коментарите. Също така последвайте за още такива видеа. Какво става, момчета? Какво става, бе? Момчета, вчера бяхте ли на шипка? Не, нещо става ли? Момчета, вчера 3 марта, освобождението смисъл. Айде, освободихме се! Момчета, ние не сме се освободили конкретно вчера, ние сме се освободили 1878. Верно ли, път откъде я знам, бе? Не мисля, бе. Добре, поне знаете ли от кой сме се освободили? От Васил Левски, бе, как? Бате, с какви хора общувам про. Здрасти! Здравей! Абе, може ли да хванеш тук чантата само за малко? Адски много ме мързи, човек. Помоли ме нещо друго. Айде да ходим на разходка тогава. Абе, виж са, аз излизам само с хора, които са моята зодия, защото все пак съм везни, така че ще ти отказвам. По-добре се махай. Вие везните сте мега грубияните. И какво, някакъв проблем ли имаш, бе? Абе, аз тебе с 2 лафа ще те направя на 2 стотинки, бе. Много внимай какво говориш на зодия везни, бе, ей. Абе, не ти ли е студен така, бе? Абе, какво да ми е студено, бе? Голема работа, бе. Насекъде съм по тениска, бе, споко, бе. И в Сибир да отида така, има никакви проблеми. Вие се обличите тука, като някакви ескимоси тука си бъдете, бе. Какво ме интересува? Абе, минус 5 градуса, бе, къде си тръгнал по тази тениска? Какви минус 5 градуса, бе? Боровец ми е приморско, бе. Какви са тези неща и говори? Тези симпсъните са тука, бе. Какво говорим, бе? Аз съм махленско газе и винаги хода по тениски насекъде. Бабите и дедовците са с якета. Много яко яке, брат. За колко го взе? 44 бона, бат. Знаеш ли го този хотел, бе? Да, много як, брат. Даже съм от цяло тук. Нашите са собствениците, бат. Ще ходиш ли да гледаш мача до вечер? Много ясно е, бате. Даже съм в VIP ложата, защото нашите се познават с кралското семейство, бате, нали знаеш, те ни уредиха, бате, най-хубавите места. Абе, братле, ти на фитнес ходиш ли? Ходя много ясно е, бате, всеки ден. Колко буташ от лежанка? 634 кг, бате, само с едната ръка. Ти харесваш Мерцедес? Много ясно, че харесвам Мерседес, нали? Нашите го създаваха преди 15 години, бе, брат. Така че ако искаш някакъв Мерседес, мога да те уреда моментално с който искаш. Абе, много си скучен, бе. Мъкни! Като излезеш навънка, хората те сравняват с Юпитър плюс 4-те му спътника. Абе, аре да си говориме нещо, бе. Стига мълча като пукел, гати. Прекарвам 23 часа и 59 минути от ежедневието ми да разсъждавам върху факта, защо мъжете имат зърна. Последното нещо, което бих направил, е да си говоря с теб. Айде да направим нещо генгста. Какво нещо генгста, бе? Точно такива гангстери като тебе рушат паметниците в центъра на София, свързани с нашата история от 90 години. Че, ландали. Момиче, здравей! Здрасти! Вика, здрасти, бе! Написаш си домашното по математика. Не, учи се да свира на пиано. На пиано. Инструменталист си, значи. Ама ще свириш на дудук с 2 меха. Тебе ли бе? На тебе не може с микроскоп да ти се види. Викаш ме, че ми е малка пишката, а в същото време носи стотия вестици. Какво става, брат? Вчера в колко часа си легнала? Абе, не ти влиза в работата, бе. Що бе, не свърши ли нещо там, такива чекики? Не, няма нужда да знаеш. Що бе? Не сме си така. приятелчета. Приятелчета, ама не ти влиза в работата. Добре, сега на новата работа колко ти плащат? Достатъчно. Как достатъчно? Така. Да, и малко повече инфо да е. Не, няма ти кажа, не ти пука. Добре, да през името на майка ти какво беше? Няма нужда да знаеш. Защо? Така. Трябва да си знаем всичко, бе, да нямаме тайни помежду си, бе. Не, няма ти казвам как. Що? Така. Бате, някакъв друг въпрос? Ужасен си, бе, брат. Аз все пак съм козирог. Може да ми споделяш на мене всичко. Не, няма нужда. Бати, нещастника, бат. Ти шо си ми сърдит, бе? Защото за тебе лично пространство няма, ти всичко се бъркаш. Много ясно, бе, бате. Ти като си ми приятел, лично пространство няма да имаш, ще се лишиш от него веднъж за винаги. Ясно ли тя, бе?
А аз на тебе съм ти правил толкова услуги, ти е бедна фантазията, бе. Паси неблагодарника. Да, ти ги правиш, ме хляпа, ти трябва да ти обясня преди това. Какъв е смисъл? Много ясно, че има смисъл, бе, нали? Ти трябва да ми кажеш първо това за какво аз го правя, бе. Ако ще и екселска таблица ще ми извадиш, бе. Паси лекето. И освен това си бах ти агресивния буклук, не може да си говори с теб. Много ясно, че съм агресивен, бе. Влизам навсекъде с рогата напред и ако обичаш не ме наричай бокук, защото ще взема една 20-инчова палка, ще я навръв газа и ще ти излезе през окото. Пах ти лайното смота. Що ми се сърдиш, бе, путьо? Що си изреш от нищото, брат, почваш да взимаш някакви прибързани решения. Ти си бах ти го пак. Аз си съм го пак, бе, а не ми говори така, бе. Имам толкова мозък, колко ти няма да имаш за 9 живота, бе. Аз съм овен, да не ми говори така, бе. И освен това не четеш чуждо мнение, освен твоето. Много ясно, бе. На тази планета съществува едно единствено мнение, една единствена гледна точка. Тая на Зодия овен, бе. Къде страна ми спориш, бе? Льохман! Аре ми направиш една тръпичка, бе, патенце. По-ще вола на аргиле. Абе, я се разкарай от тук, бе. Я не ми говори така, мало. Аз съм 7-ми клас, бе. Нимай с кого ти говориш, бе. Кажи ми още веднъж едно такова нещо и ще ходиш много трудно до училище, бе. Не гледай ги за пъти, бе. Тая мала както всеко второ и пето момиче, бе. Никога повече не ми говори така, защото аз съм 7-ми клас. Ясно ли ти? Какво става? Нещо ми изглеждаш умрел, бе. Некой да не те пал, бе. Абе, има какво се ме притеснява. Абе, кой е, бе, то? Кажи, бе, то хубаво го претрепам за много време. Абе, ти така и миналия път каза, бе. Бе, виж сега, миналия път, братле, бех с неподходящи обувки и като цяло бех свършил много болезнено преди това и затова не стана, но този път ще си изпълня заканата и ще го претрепам този спокойно. Като последните 30 пъти. Не, този път ще стане, брат, не бой се. Знаеш, аз съм водолей и мога да ми имаш доверие за такива неща, така че не бой се. Ама братчето сега хубава, ма трета оставам, че ще излизам с най-добрия ми приятел. Нали аз ти бях най-добрият приятел, бе. Виж сега, то по принцип се променят се малко така нещата. Това какво вчера съм казал, няма никакво значение, но утре ще излезам с теб, обещавам ти. Абе, ти всеки път обещаваш. Абе, споко, този път ще стане, брат. Здравей. Какво става? От тебе нищо. Къде беше да са? Над тебе. Какво става, като пиян си? Не съм пиян, просто съм обсебен от собствената ми интелигентност и ми е много под нивото да си говоря с такива като тебе. Ще не говоря с съобщенията ми. На тебе ли, бе? Като ти прочита едно съобщение, губа по 50 мозъчни клетки минимум на ден, бе. Това е пагубно за умственият ми капацитет като лъв. Просто те оставям на сини си до там, бе. Леке. Остава, бе, аре, ходим някъде, бе. Що? Защото така искам. Аз ако не искам. Ма аз питал ли съм те тебе дали искаш да ходим или не, бе? Аре, тръгвай, бе. Ма аре, като отиваме на мястото се скрием от това слънце, че то като идва от севера е ужасно, бе, бат. Бе, той да от изток, бе. Кой ти каза това? В учебниците го пише, всеки го знае това. Ма ти на мене няма ми спориш, защото не мога да ме разубедиш в обратното. Аз все пак съм овен и с мене никой не може излезе на глава. Слънцето изгрява от север. Какво става, бе, бате? Бе, всичко е чувате, ама вчера гледам си излизал с някой. В колко точно часа излязохте? Какво те интересува? Какво ме интересува, бе? Ти на мене трябва да ми кажеш всичко. Ако ще и екселска таблица, трябва да ми изготвиш какво си правил вчера. Ало? Имам и друг въпрос към тебе. Какъв е? Вчера защо веднага не ми отговори след като ми сина, а ми отговори цели 15 секунди след като ми изписа, че си ми синал? Абе, какво те интересува, бе? Моля, аз съм Зодия Рак и трябва да ми спечелиш доверието, ако искаш да сме приятели. Абе, момчета, какво направихте на теста по география? Много ме шалесе, бе, шестици, бе. Абе, само на въпроса, коя е най-голямата планина в България? Витушка, бе, бате, много ти ясно. А на ония въпрос, къде е разположен Чили, какво говорихте, бе? Към Стара Загора бе. Айде, верно, бе! Добре, момчета, на втора страница. Мани, бате.